Добро утро от Бакалар! Сутрин номер 1. Ние тук що пристигнахме. Пътят беше изключително труден, за което ще ви разкажа само след 5 минути. Но тук ще останем 3 дни, преди да потеглим към нашата нова дестинация, нов континент. Останете с нас и ако видеото ви е харесало, ще се радвам да оставите палче нагоре и да абонирате нашия канал за повече видеа от нашето околосветско пътешествие. И сега ще ви разкажа нашата велика история за това как пътувахме от Гватемала до Мексико. Когато погледнах картата, докато се намирахме в Флорес, това беше последното място, което посетихме в Мексико. Оттам разгледахме и пирамидите в Тикал и в Яшха. Докато планирахме нашата следваща дестинация, решихме, че е най-изгодно да летим от Канкун. Погледнахме картата и видяхме, че Флорес се намира много близо до Бакалар, поне по карта. И така без много да обмисляме, всъщност букнахме един хотел в Бакалар, тъй като не успяхме да посетим през 2019 година. Само дето преди това не бяхме погледнали всъщност, че между Флорес и Бакалар, в тази ивица между Гватемала и Мексико, няма никаква граница. И така започнахме да търсиме варианти как можем да стигнем до Мексико. Единият вариант беше през Белиз, но този вариант се оказа доста скъп, тъй като има такса за влизане и излизане от Белиз и общо взето на човек излизаше около $50, а за нас двамата около 100, което допълнително към всичките билети, които ще трябваше да купим за в Белиз и от Белиз с ферибота до самото Мексико. Другия вариант се оказа много по-дълъг, но и доста по-евтин, е да пътуваме през Паленке. Пътят до Паленке трябваше да бъде само около 6 часа, но всъщност пътувахме за жалост 10 часа, тъй като имаше проблем на границата с техните софтуери. Вчера валя първия дъжд за техния дъждовен сезон. Днес няма дъжд, но вчера извадихме такъв късмет, че ще пътуваме на дъждовно време. И общо взето е като при нас с първия сняг, когато първия сняг дойде или когато при тях първия дъжд дойде, и изведнъж всичките системи се сриват. Това означава, че ние чакахме на гватемалско-мексиканската граница 2 часа и половина в пороен дъжд по средата на джунглата. Вир вода, не знаеш ти кога ще преминем граница. Общо взето знаехме, че трябва само да стигнем до Паленке и от Паленке трябваше да вземем нощния автобус. И така вместо 6 часа пътувахме 10 часа, пристигнахме точно в минутата, в която напускаше и самия нощен автобус към Бакалар, което за нас означаваше, че ще трябва да търсим следваща алтернатива за това как да стигнем в следващите часове до Бакалар. Започнахме да разпитваме, но самата гара ни казаха, че няма абсолютно никакъв автобус и че следващия автобус за на към Бакалар ще бъде следващия ден в 4:30 след обяд. Какво да правим? Излязохме навън и започнахме да разпитваме наляво и надясно в малките магазинчета дали има някакви други варианти. И така един човек от едно магазинче, може да си представите, наистина магазинче на улицата, който продаваше някакви напитки и общо взето chicken и райс. Започна да ни обяснява, че има голям автобус, който ще дойде след около час и половина и с него ще можем да пътуваме до Бакалар. И така започваме да търсиме мексикански песос, тъй като изобщо не беше лесно да ги намерим на тази гара. Всичките банкомати не работеха, а ние имахме само американски долари, които не ни вършиха абсолютно никаква работа в този момент. И така спуснахме и първия местен автобус, който беше до Бакалар, защото не можехме да платим с американски долари, а нямахме мексиканско песо. Валеше през цялото време, продължаваше да вали. Ние още бяхме мокри от границата на Гватемала с Мексико и Петър общо взето около половин час, 40 минути обикаляше из пълно непознато място, за да може да намери банкомат, в който да проработи, за да намерим
1000 песо, с които да си платим транспорта до самия бакалар. Успяхме да намерим банкомат, който да работи. И същия човек, който продаваше на този малък щанд до самата улица, ни обясни, че следващия автобус ще дойде между 8:30 и 9. Чакахме още 3 часа, нямаше никакъв автобус. В крайна сметка автобусът дойде към 10 и нещо. И да, общо взето чакахме общо около 4 часа и половина в самото Паленка, за да можем да намерим автобус, с който да пътуваме през нощта до бакалар. Но за голямо наше щастие, пътят не се оказа 10 часа или 8 часа, както той ни го обясни, ами пътувахме само около 6 часа и половина, 7. И към 6 и нещо най-накрая успяхме да пристигнем в самия бакалар, в който ще ви разведем днес. Намираме се в лагуната на бакалар. Времето е удивително, няма почти никакви облаци, няма вятър. Водата е прекрасна, в момента се разхождаме, защото е плитко, но е толкова красиво, че не могат да ни повярват очите. Наистина изключително много красиво. Нашия капитан ни обясни, че бакалар означава лагуната на 7-те цвята. Това е последната спирка за нашата екскурзия в бакалар. Обиколката с лодка продължи някъде около 2 часа и посетихме 2 ценотата и няколко други островчети места тук в лагуната. Много е красиво, има толкова много цветове, които са, не знам, 50 нюанса на тюркоазеното синьо-зелено. Аз съм влюбена в това място, водата е изключително топла и приятна. Има хора, весело е, нашата група е изключително приятна. Ние сме само единствено с местни хора в нашата лодка, но капитанът превежда през цялото време с неговия Google Translate на английски.